Здравейте на всички приятели, роднини и мили съседи! Аз, господин, и моята съпруга Божана имаме честта и удоволствието да ви поканим да отпразнуваме заедно сватбения ден на нашите прекрасни деца Веска и Мохамед. Тържеството ни ще се състои на 27 септември 2024 година в село Караново в залата от 5 часа. За вашето добро настроение ще се погрижат оркестър Верега, а вашите незабравими моменти ще заснемат екип Студио Димитрови. Благодарим, очакваме ви!